Какво ти? Сърбета ръцете дудраш, нали? Усещам те. Дръж да звъна на Павел. Бе, Павел трябва да дойде да излезе бе хора. Финала се играе в клетката. Снимай, Вани. Снимай. То на пауза ли е сега, Мария? Не е на пауза, нали? Ти като скончат. Да, да. Запис. Ари, коце! Мария, ето че. Дай, Коце, дай! Добре, добре! Мария? Слушай, Коце! Коце, краката, краката! А те! Нас имай, че ми треперят ръцете. Мой, че няма само на кой. Дай, Коце! Леко, не бързай! Ай, сипни го, момче! Мачкай, Коце! Айде, моето момче! Дай, Коце! Помпи му главата! Помпи му главата! Натискай врата! Врата! Врата, Коце! Коце, ръката му е тумче! Охо! Сега съм мъчи нещо, което става! Пред това, което става, бе. О, дай, натискай, натискай, натискай! Натискай, Коце! Дай, бе, Арие! Натискай силно, бе! Натискай, бе! Стискай, Коце, стискай, да не мърда! Пробай кимурата, Коце! Стискай, бе, Коцане, стискай! Дръж, Коце! Давай, Коце! Аре, Коцане! А така, дръж, дръж, дръж! Убирай, убирай! Краката, Коцане! Ех, Коце! А така! Изправи се, моето момче! Атака! Краката! Не му давай да му стира, е! Натискай с лакача, Коце, с дясната ръка! Мачкай!
Му стира един път. Свипни го. Ванка, държи да на туалетната на бързо. Боксе, внимай, малко време има. Ай, Коце! Знаеш, че се оставя търперушка. Сега те видях, че снимаш.